Здравейте, колеги! Искам да ви покажа запалване с ръчен стартер на мотоблок Беларус с двигател Ломбардини. Двигателят е 10,5 конски сили в перфектно състояние. Значи първата стъпка, която ще направим, е да увеличим газта. След това това е декомпресор, изважда се навън, около 3-4 мм излиза навън и следва запалване с въжето. Двигателят има и електрически стартер с акумулатор, но ако случайно ви е паднал акумулатора, да видите с каква лекота пали машината. Ето, това е мотоблокът. Разбира се, не е напудрен. Който го купи, трябва едно боядисване и да си го ползва по предназначение. Сега стартер не ни трябва. Гасенето става пак от декомпресора.